На неравенството между мъжете и жените при заплащането на труда им е следващия разговор. Жените остават по-ниско платени, дори когато са по-образовани и все още са по-слабо представени на ръководни постове. Това показват данни в проект на доклад за равнопоставеността на жените и мъжете у нас за 2023 година, публикуван за обществено обсъждане. Защо жените у нас все още догонват мъжете по доходи и не стигат до ръководни постове, въпреки че имат качествата за това? В студиото са Щерьо Ножаров, икономически съветник от Българската стопанска камара, и Надя Василева, председател на Българската конфедерация по заетостта. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Здравейте. Защо жените в България все още догонват мъжете по доходи? Особено ми направи впечатление от този доклад в сфери като здравеопазването и науката, където разликата в годишната заплата между двата пола е около 10 000 лева, стори ми се много драстично, при еднакво образование. Заповядайте. Интересно е, че здравеопазването и науката, това са сектори, които традиционно очевидно мъжете са били заплащани по-добре. В смисъл такъв, че исторически може би е зададена тази посока, като имаме предвид, че едно време идеята е била, че мъжа е главата на семейство и той трябва да получава повече, отколкото жената. Но това във времето, разбира се, се променя. И исках да споделя начина, по който в момента заплатите се формират при работодателите. От една страна има договаряне и винаги се задава въпроса каква заплата очаквате. Mm-hmm. Съответно, вероятно, жените така разчитат повече на стабилността, да се гласуват на сигурното. И е възможно да се подценяват, да, в някаква степен. От друга страна, има други компании, които имат определени така, от до рейнджове, нали, на заплащане, където съответно заплатите биха могли да варират в зависимост от качествата на съответния кандидат, колко години е имал стаж по дадената специалност. И вече тук предполагам, се има предвид и какъв потенциал има съответно служителя, какви езици говори. Така че много различни фактори определят заплащането. Трябва, когато сравняваме, действително да тръгнем от равни условия, в смисъл нали, мъжа и жената да бъдат с еднакъв стаж, да имат еднакви качества и умения, и тогава да видим какво е тяхното заплащане, защото всяко друго сравнение крие опасности да се видоизмени. Да се тълкува по един повратен начин. Господин Ножаров? Да. На първо място България не прави изключение от практиката в Европейския съюз. Там неравенството при заплащането между мъжете и жените е 13%. При нас е близо до това неравенство, като в последните 10 години то спада и беше тръгнал от висока база 17% и спада към 13%, така че ние просто сме и част от Европейския съюз и в този смисъл отговаряме на структурния разрез. А сега по отношение на конкретиката. Това сравнение, първо, няма данни на база, на които да се направи такова сравнение, тъй като все още не е влязла директивата за равното заплащане. Т.е. няма регистри по фирмите за компонентите на заплащане. Това се прави само на база на средното заплащане. Тук обаче над основната работна заплата се включва допълнителни добавки като работа при специфични и вредни условия на труд, нощен режим, сменен режим, работа през почивни и празнични дни и така нататък. Защо това оказвам? В повечето случаи, например, жените не работят при вредни условия на труд. В повечето случаи те се занимават в семейството и с отглеждане на деца, така че не работят точно на сменен режим или събота и неделя, или в почивни празнични дни, или нощно време и така нататък. Така че тук просто ако погледнем само средните заплати, ние нищо не гледаме. Тоест, ако трябва да сравняваме, както казва директивата, която ще влезе в сила 2026 година, ние трябва да имаме регистри за всеки един от тези компоненти, дали равно се плаща, когато се изпълнява, и дали жените имат равен брой часове по тези компоненти, т.е. работа при вредни условия, работа при нощни условия, да не ги повтарим отново. Поддържането на тези регистри обаче е едно много скъпо удоволствие за фирмите и само големите фирми имат такъв тип регистри към момент. Така че това сравнение е просто намигване в тъмното, как стоим така на едро.
А прави впечатление, че само в два сектора жените изпреварват мъжете по доходи и те са строителството и административните и спомагателните услуги. Това как можем да коментираме? Това е интересен факт. Аз също имам съмнения точно как е изчислено, нали, за да се стигне до този извод, но в момента в строителството аз не съм чула за някой да работи под 150 лева на ден, така че там заплащането действително е много високо. Естествено е, че повече мъже работят в строителството, защото просто е такава спецификата на дейностите там. Така че по-интересно е може би в администрацията, защото там действително работата може да бъде така сравнена между мъжете и жените, но пак казвам, всичко зависи от това кой за какво се е договорил, дали е имало някакви разписани така, заплати, които се предлагат на дадена позиция. Така че е много, много интересно как можем да го тълкуваме това нещо. Господин Жаров. В строителството мъжете обикновено са на длъжности, които обхващат по-първичната работа, наливане на бетон и така, куфраши и така нататък, докато жените по-скоро там са на по-различен тип длъжности, отчасти административни, менеджерски и така нататък. И в този смисъл нормално е там спрямо мъжете, които работят и са не точно високо квалифицирани в общия смисъл на думата, ако изключим компетентностите и уменията за конкретното нещо, да взимат по-високи заплати. А що се отнася за администрацията, то ние го виждаме. Председателя на Народно събрание е жена, номинирания за служебен премиер в момента е жена, вице-президента е жена. Жените вземат високи длъжности в администрацията. Всъщност това, което ми направи впечатление е, че в държавната администрация са много по-изравнени доходите между мъжете и жените, отколкото в частния сектор. Означава ли това, че държавата по-добре защитава интереса на жените на работното място? Не, в държавния сектор ние не мерим производителност на труда. Там много лесно може да сложим равни заплати. Докато в частния сектор заплата се получава според 9 компонента категорийни, които ги изброих преди малко, даже не всичките. И там е заплата се мери според производителност, която е основана на определени компоненти. Поради това, нали, имаме известни различия в частния сектор. На следващото място имайте предвид, че средните и големите компании в частния сектор използват фирми за управление и подбори и менеджмент на персонал. В такъв смисъл използват такъв тип фирми не само за наемане на персонал, за атестиране, за въвеждане на система за заплащане. Това не идва от самите фирми. Тоест там в голяма степен използват европейски стандарти, които тези HR фирми налагат, така че трудно е да говорим за големи диспропорции. По-скоро става дума за допълнителните компоненти на заплащане, които са над основната. Те влияят в намаляването на средната заплата за жените в частния сектор. Тук не трябва да забравяме, че един любопитен, но абсолютен статистически факт, жените в България живеят 6 години повече от мъжете. Нали, тоест, взимат по-дълго пенсия, но пък тя е по-ниска. Да, но искам да кажа, те не са подложени на такова натварване по време на трудовата си активност, както мъжете. Мъжете просто за тези допълнителни компоненти са подложени на много по-голямо натварване. Като работа при вредни условия на труд, при нощни условия на труд и така нататък. И все пак, ако трябва да сравним и достъпа до ръководни позиции, към момента статистиката показва 93 000 мъже на ръководни постове спрямо 68 000 жени. Очевидно става проблема с достъпа до ръководни постове за жените в България. Вижте, тук според мен отново имаме историческо наслагване, нали, на това нещо. От друга страна, може би трябва да обърнем внимание и какви са различията в заплащането при различните генерации. Защото това, което се получава е, че хора, които са с много по-голям стаж в дадено предприятие, в момента, ако се назначи млад човек, може да се окажат с по-ниска заплата от него. И това се продиктува, разбира се, от липсата на кадри, които няма откъде да бъдат намерени, съответно се съобразяват работодателите с наличните възможности, наличните кадри и съответно може да се получи така, че младият човек да има по-висока заплата без никакъв опит, сравнено с по-възрастния, който имал години наред опит, което е голям проблем и
с въпросната директива, която очакваме 26-та година, когато ще се споделят заплатите, тогава предполагам ще настъпи доста интересни времена ще бъдат. Ние поканихме и КНСБ в този разговор. Те изпратиха позиция, нямаше как да участва днес в предаването. Може да видим сега на тази графика някои от техните предложения за изравняване на доходите при заплащането на мъжете и жените. Те настояват за ускоряване на процеса по транспониране на директивата, която и вие, господин Ножаров, преди малко споменахте, за прозрачност на заплащането, срока за въвеждането и в нашето законодателство е 26-та година. Но в момента не се работи по нея, а тя е важна, защото ще гарантира, че заплащането ще се структурира по неутрални, по пол критерии на база умения, знания, натовареност и други. До края на годината трябва да се въведе и директивата за баланса между половете в управителните съвети на дружествата. Друга тема, която споменахме, листвани на фондовата борса. Всъщност тук това е особеното. Към момента по нея не се работи. Как ще коментирате тези предложения на КНСБ? И двете предложения ще коментирам. За първата директива нека да уточним, че става дума в самата директива за компании над 100 човека. Тоест, дори вътре е посочено, че компании с 50 и под 50 човека персонал могат да бъдат освободени от това прилагане, тъй като там се изисква, когато разликата в заплащането между половете е над 5%, работодателя трябва да даде обяснение и така нататък. На следващо място това ще доведе до огромна административна тежест за бизнеса, тъй като трябва да поддържа регистри, аз преди малко споменах, които към момента не поддържа, за всеки един от компонентите на заплащане. А това означава нови хора, които да назначава в HR и счетоводните отдели, да се поддържа тази информация и така нататък. А що се отнася за компаниите, тук става дума за компании, които са листвани на фондовата борса, т.е. участието на жените в управителните им съвети. И участието на жените въобще в менеджмента и в Европейския съюз е горе-долу със същия баланс, около 85%, нали, се заемат от мъже. Затова влиза в сила тази директива и тази година, тъй като това не е само български проблем, то е проблеми на целия Европейския съюз. Но още веднъж искам да подчертая, че България в последните 10 години постигна голям напредък и изравни показателите си с останалите държави, които са от Източна Европа, членки на ЕС, дори с държави като Австралия и други, които са големи извън Европейския съюз. Така че ние не правим изключение от обща практика. Има сериозен напредък и той по един или друг начин ще продължи, тъй като последното, с което ще завърши, че статистиката показва, че все по-вече млади хора са по-високо образовани и дела на жените в тях наистина нараства даже като образование. Госпожо Василева, по предложенията на КНСБ. Аз мисля, че трябва да има консенсус. Така или иначе всички страни трябва да бъдат доволни, но трябва да се взима предвид наличните ресурси, които имаме, защото, пак казвам, липсата на кадри определя този дисбаланс между търсене и предлагане, който така видоизменя и желанието на работодателите да действат в тази посока, защото ти дори да искаш да наемеш, нали, жена в своя борд, а да няма, това го прави доста невъзможна тази задача. Така че за мен най-вече трябва да гледаме какви са особените проблеми на пазара на труда, т.е. липсата на хора, по-бързата преквалификация, за да могат работодателите да намират повече кадри, за да могат да развиват своя бизнес. И вече тогава да гледаме другите показатели и, както стана въпрос, да няма такава административна тежест върху работодателите, защото в крайна сметка трябва да правиме бизнес, да даваме качествени работни места на хората, да автоматизираме по-бързо. Това е едно от нещата, което действително би могло да помогне в държава като нашата, където има липса на кадри. И когато имаме роботи, няма да ни интересува какво заплащане има, защото няма да са жени или мъже. Така че това е. Вие споменахте преди малко историческите фактори за неравенството, за което говорим днес в студиото, в заплащането на мъжете и жените. Съществува ли? Ще ви помоля и двамата кратко да коментирате за финал. Все още стигмата за това, че жената реално е много по-ангажирана в домакинството, тя ражда и отглежда децата. Тоест,
Има ли го още това като тема за работодателя, че е по-добре да вземе един мъж, на който знае, че ще може да разчита, няма да отсъства по майчинство, няма да гледа децата, когато са болни, за да бъде в офиса и да си върши работата? По принцип ги има тези неща все още, но има и работодатели, които разбират, че жените в днешно време, голяма част от тях, те са всъщност главата на семейство. Има много самотни жени, които се грижат за своите деца, за своите семейства. Така че за мен по-скоро заплатите трябва да се базират на това в каква ситуация се намира дадения индивид. Дали той може да бъде подпомогнат от своя партньор в семейство, ако няма такъв, съответно да се гледат тези неща, защото според мен това ще доведе до някакво социално равенство. Господин Ножаров. Работодателите са обвързани с държавната политика. Тя до момента беше изключително устаряла по отношение на трудовото законодателство, тъй като то е много старо, 60-те години на миналия век. Там дълго време съществуваше само отпуск по майчинство, напоследък почна да се говори за отпуск по бащинство и така нататък. Работодателите са обвързани с това законодателство, но въпросът, който повдигате вие, е много важен за България, и той по-скоро се влияе от правителствените решения, които от една страна сега държавата трябва задължително да стимулира демографията и да облекчи условията за семейства с повече деца, а от друга страна пък това ще доведе до по-голямо натварване, вероятно, на жените за отглеждане на тези деца, тъй като към момента това изравняване се дължи до някъде на модерните тенденции семейства да имат само едно и по-рядко две деца, за разлика от преди, а трябва да е обратното. И тук наистина ще има някакъв сблъсък между държавната политика по насърчаване на демографията, от друга страна равното заплащане. Но това би следвало да бъде проект на държавно решение. Проблемът е комплексен, казвате. Да. Добре, благодаря ви за участието в твоя ден. Разделяме се за кратко. Вижте рекламите, след което